Здравейте хора, аз съм Даяна и днес ще снимам зомби апокалипсис. Тук съм си записала 3 въпроса и отговорите, само на 2 от тях, защото единия ще го видите, той е вторият. И нека започваме. Кои 3 ютубъри би искат да са от твоя отбор? Не мисля, че бих избрала Бейби Мирелка, Инстан и Антония С. Бейби Мирелка, защото тя е умна и може за всичко да се сети. Инстан, защото е силен и може да ги преборим. А Антония С, защото е красива и с красотата си може да ги победим. Втори въпрос. Обектът, който се намира от лявата ти страна, е единственото ти оръжие. Колко си прецакан? Единственото ми оръжие е този дезодорант, значи наполовина съм прецакана, защото ако го ударя с това, може да получи кръвоизлив. Ако го ударя с капачката, само ще го посиня. Така. И последен въпрос. Какво би направил, ако твоите родители са превърнати в зомбита? Бих ги затворила в стая, пълна с храна, вода, напитки и подобни неща, за да се изхранят. Все пак са ми родители и не мога да ги убия или нещо подобно. И да, сещате се. Ако ви е харесал клипът, го харесайте. Пишете ми в коментарите, ако изобщо има някой, който ги гледа тези клипове. Предлагания за клип, въпроси и те подобни неща. И AudioMyMo.com Ciao!